повече от седмица. Този път няма да споря. Доброволци? Аз миналата седмица давах кръв. Действайте. По-силно, мама ти курвецка! По-силно ти казах! Дайте по-силно, мама ти курвецка! Браво! Дракона сам се закопчал. И хубави белезници. На тебе, бе, да ти го начукам, бе! Ти на мен ли? Да, на тебе, бе! Какво каза? Съдът реши, че Кехайов е виновен. Не. Да. Не. Ти ми каза, че лично поемеш Кехайов, нали? Съжалявам. Няма! Да ме разваляш купона точно сега. Не ми крещи. Да отваряй си шибаната тъпа уста! Ясно ли е? Ясно ли е? Искам Кехайов навън. Точка.